място, сега се запътваме на там. Вие ако обичате семейните пътешествия, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Щом снега не дойде при нас, то ние дойдохме при него. Много е хубаво местото, направо е уникално. Доста падащи хора има. Мисля, че нещо си прекараме много хубаво тук. Само трябва децата да свикнат да се парзалят, защото не са расли така както ние. Както ние на времето се парзаляхме с търбички, но това ще им го покажем днес. Шейна мина, не признавам. Това е най-доброто решение от едно време. А тук виждаме, че не съм само аз от падащите, но така веселбата е още по-хубава. Решението ни да дойдем тук беше напълно спонтанно и точно такива дни се оказват най-хубави. Навсякъде е бяло, тихо и толкова красиво. Снегът, планината и този въздух. Точно от онези моменти, които ти пълнят душата. Понякога не ти трябва нищо повече, само сняг и малко спокойствие. Не е голям курорт, но точно това му е чарът. Това е от онези места, където идваш да се починеш, да се поразвеселиш, а не да бързаш. Ако искаш и малко полезна информация, то се намира в района на Шварцвалд, близо до Бюлертал и е чудесен избор за кратко бягство в снега, дори само за няколко часа. Гледките към Шварцвалд са много красиви, особено сега, когато има сняг, а това беше много яка част. Не знам за вас, но когато съм на такива места, се сещам за детството си и ми се прави всичко, за което се сетя, или пък всичко, което съм правила като малка. Опитваме се да покажем на децата това, което ние сме правили, къде сме ходили, как сме си играли. Но в днешно време, за съжаление, не е така. Не искам да съдя никой. Не знам дали сегашното поколение няма този шанс или сегашните родители са много изморени и нямат време. Това ще може да го напишете в коментарите. Давай! Давай! Това болеше! Какво прави тати? Уху! За съжаление, само се целихме с топки с нея, защото тя не искаше да се пазаля. Няколко пъти се пробвахме, но я беше страх. Но до година живот и здраве, мисля, че мисли и тя по друг начин. Той баткото беше така, ма виж какво прави. Айде сега, тръгваме с трубичката. Студено ли е, мамо? Много яко се весели. Деда бях и аз подходящо облечена, че да се пробвам. Между другото, стойката, която си купих, не ми върши абсолютно никаква работа и затова исках децата да ни направят едно видео, че да мога после да си направя снимка от тях. Но на малкото не изстигаше височината, пък голямото нямаше желание, не му се занимаваше. А вие обичате ли да пътувате или сте от този тип хора, които даже 10 км са им повече? На нас вече не ни прави впечатление, защото сме свикнали. Когато ни кажат 100-150 км, викам, малко е, не е много.
Преди аз не обичах, даже като малка си спомням, че съм и повръщала по пътищата, но значи с времето човек се променя. Много яко вали. Дойдох малко да стопля колата, че децата замръзнаха и много яко си прекарахме. Просто там при нас, това няма как да го видим, затова пътуваме около 150 км има-няма. Всяка година идваме тук, защото наистина е прекрасно. Просто не мога да го опиша с думи. Много е хубаво. Като приказка. Голяма красота. Не знам вие дали сте идвали тук и дали бихте дошли, но наистина си заслужава. Ако обичате семейните пътешествия, не забравяйте да се абонирате за нашия канал, защото ние не спираме и живот и здраве, сме живи и здрави, ще обиколим още доста места. Надявам се видеото да ви е харесало. Когато дойда тук, се връщам в детството си, защото там постоянно взимахме чували, чанти, каквото имаме, излизахме, мръзнахме, не си усещахме ръцете, краката, но въпреки това не се прибирахме, не знаехме какво е това да си болен нон-стоп, както сегашните деца. Всяка седмица са болни, постоянно им тъкат съболите и постоянно на сиропчета. А нас на времето ни такаха сополите, но въпреки това сме били по цял ден навън на снега. Много добре помня колко чифта чорапи сме обували един върху друг и сме излизали и въпреки това сме мръзнали с нормални панталони, нормални якита, нямаше такива дъждобрани, ала-бала. И въпреки това всичко беше много яко, те няма да се върнат, но се опитваме да научим децата си поне малко да видят и да преживеят това, което ние сме преживяли. И така. Колко истина има в моите думи. Да можехме да им покажем как сме расли ние. Ние не си тръгнахме, след като заваля този прекрасен сняг, такова нещо не бях виждала от доста време и преоблякох децата и се върнахме обратно и около още половин час, може би и повече. Бяхме там и беше много яко, просто не мога да го опиша, то трябва да се отиде, трябва и да се види и да се усети. Вижте какви парченца, толкова ясна беше снежинката, че останах без думи. Защото не бях виждала такова нещо от доста време. Много преструвки, много неща. Гледай, ски мустака. Кърти! О, кажи ми, можеш ли? Не можеш. Липсва ти чувала сам. Няма лева, няма евро. Един се опитват да го бутат, не мога да тръгне с колата, а нашата кола е отзад, чака си реда. Доста трудно. Това стана за половин час, няма сигурно. След още половин час не знам какво ще стане. Човека с 300 зора излезна и го бутаха. Да видим сега нашата принцеса. Какво ще направи? Виж, тръгва без да ме чака. Това не съм го очаквала. Браво бе на нашата кола. Да, поздрави за шофьора, а не за колата.
Разбира се, че е много важно гумите да са наред, нали, да не сте с летни гуми, защото навръщане беше ужас. Доста коли се пързараха, камо ли па тези БМВ-та. Ето тази кола с 300 зора обърна колата и застана точно зад нас. Застана зад нас и постоянно ни свиреше, защото караме бавно, а пред нас имаше сумати коли, както виждате. 4-5 коли обърнаха, някои не можеха да вземат завоите, не можах да ги заснема всички, разбира се. Аз докато взема и то вече е минало. Затова е много важно гумите да са ви наред и да карате бавно и внимателно, защото много се пързалеше. Много е важно да имате снежни вериги. Ние нямаме, защото не ни се е налагало тук в Германия къде да видим сняг. Ако ви е било интересно, не забравяйте да ударите един палец нагоре и да се абонирате за нашия канал. Бъдете здрави!